Потопи се в играта и я изживей на Макс. Seon Sports Mode. Следи в реално време всеки детайл от любимите ти игри. Баскетбол, тенис и футбол. Можеш да достъпиш спортната статистика лесно и бързо. Само с едно натискане на специалната иконка в менюто на самото предаване, без да се отделяш и за минута от него. Получавай подробна информация на момента. Статистика за титулярен състав, удари, нарушения, профил на играчите, владение на топката, класиране на отборите и още любопитна информация. Всичко това в реално време. Eon Sports Mode. Всичко за истинския фен. Eon. TV платформа като никоя друга. Научи повече на Viva.com.bg.